Ай, при Спас, май. Спас е най-големия. Тенската ти им при Спас. Няколко се види тази тенис. Ще ме приби, няма значение. Просто приби. Рекламация? Абсолютно. Нищо не ми се прави. Тих съм. Спасе! Любов! Спасе! А други как беше? Джереми. Джефри. Спасе! Спас, какво става, май? Как се нахъсва. О, не те страх от камерата, нали? Готино. Всяко е. Ей, хубав. Си Судор, я, спаси, да. Оп. Опичка. Оп. Мириш на война. А? Мириш на война. Абе, всичко ще мириш така. На война? Да, ще измиш ръцете. Ай при Джефри. Не, ти стой. Джефри, ти си на къс. Бой, особено. Ей, ама ти си много игрив. Ти си млад. Ти не мириш на война или мириш, а? Мириш. Ама си хубав. Защото си немска овчарка. И аз имам едно такова у нас. Добре, няма да... Щето ми дърва. Дишай, бе, дишай. Виж го, той ще изкопае земята, май. Какво? Чак. Джефри, дишай. Това тука е Спас. Кръстихме го Спас от миналата година. Спас е. Спас. Студено е тя, Спас е. Нима студено, бе. Виж на война, между другото. Кефите се тук. Ей ми ще измиш ръцете. Тук е това. Джефри. Готови са. Всичкото отгоре е женско. Женско ли, защото няма. Женско. Как човек ме каза, че е женско. Ей, Содоран. Ще не цапа дънките, не цапате дънките вече. Злобо. То се изклюх, един път иска да ме издея, така. Да се връщам към Вилс. Джефри, нали? Джефри. Аз Спас. Ваш Спас. Важно е да е Спас. Това само по тебе го измисля. Не, един пич от строителния, не знам. Ай, чао Спас. Чао Спас. Аз знам един Спас. Сега, те плават ми, нашето не е там. Човек, само тръгна да излизам, ще забравих цигарата. Запали ли? Да, запалена. Еми, докато се облека, май. Ние представяме сето. Ева е тази виличка и сме само трима. Да, това мизерно. Бездарното. Ами, не знам, не мога да спът по 3 човека. Трябва да представлявам. Имаме интернет. Което е важно. Имаме лаптоп, имаме всичко. Имаме мизерна байда, човек не може да се изкъпи без да седи на кликаут. Гледам да ви кажа... Супер яка. Вие сте в нашата... Не, бе, нещо това е яка, мен. Бяхме там, проверяте нагоре на тази врата, където се слиза в вилата. И най-важното е, че имаме алкохол. Алкохол. Имръвки. Ай, трябва да видите кущата. Спас и Джефри, майна. Кущата са Спас и Джефри. Не, тук са вързани. Две немски овчарки. Спас и Джефри. Миналата година кръстихме едното Спас. Доби иска да ги види. Не, Доби, сериозно, ай ги види. Знаеш как си го няма така скача и... Точно така. Действай. Не, то е едното на 6-7 месеца. Добре, сега да разведим. Айде, чо. Тук ще е бездарен Антони. Ти имаш гардероб и одила. Майната ти. Аз си слагам войната в гардероба.